момента в университетската болница са хоспитализирани 84 пациента с усложнена COVID-инфекция. Това е за момента 80% от разкритите легла на лечебното заведение. 8 от тях са деца. В реанимация имаме 60% заетост от разкритите легла, като половината от пациенти са на изкуствена белодробна вентилация. Какви са вашите прогнози и възможности на университетска болница да поеме пациенти в пика, който се очаква? Така или иначе, ние сме в началото на пика на тази вълна от Омикрон. Тепърва ще се налага да се реорганизира лечебното заведение и съответно да се разкриват легла. Така или иначе, ние имаме събран опит от предните вълни и имаме създаден план за разкриване на последващи легла, което ще зависи изцяло от заболеваемостта и необходимостта от това.